2 мултиплеер с прототип 97. Здравейте. Днес, както запознахте в миналия епизод, аз снимах пътя от Дрезден или от Прага, не си спомням точно, до една бензиностанция. Сега с прототип 97 продължаваме курса към Виен и Братислава. Ще отидем да си купим гаражи и да открием дилърите там, ако има дилъри. И време е да тръгваме. Напълно разбрах какво каза. Да тръгваме. Чай, че той не знае как да управлява кола. Аз знам. Пусна фаровете. Само ако знаете как се управлява кола, трябва да имате дълги фарове винаги. Трябва да гледате хората винаги с тия дълги фарове. Да, аз газна на всеки километър, но това е друг въпрос. О, чай малко да завъртя пътя. Той Тоест набивам с спейс. прототип дава газ като луд. Той... Ами аз карам. Чай малко. Мале. Ще ме намериш някъде на пътя, обърнат. Мале. Идвам да те обръщам! Ще ме намериш. Майко! Намери ли ме? Поправиш, бе. Мисля, че те обърнах. Намери ли ме или не? Намериш те между другото. Аз викам, какво ще стане ако набия спирачката? Ами брат, трябва да се телепортваме ли бе? Вегно ли бе? Малко вика, какво ще стане ако набия спирачката? До Виен! Малко. Вместо да минем пътя... Слушай, вместо да... Айде да ходим до Виен. В такъв случай. Добре? Еми, на мен телепорта ми дава до Виен. Вместо да караме пътя до там. Искаш ли до... Някъде където не сме експлорирали, т.е. от ъглите на щата. Ние трябва да се спалнаме. Сега трябва да се спалнаме, за да си оправим това. Да бе, аз ще го правя. Айде във Виен. Не. Да чакам. Не ме чакаш. В Виен ли? Както там този град. W-E-N, така ли? Да, също. Също, окей. Ама аз съм точно върху тебе. Буквално. Чакай си оправя сега дрилката. Ти сигурно си мислиш, че се базикам, че съм буквално върху тебе, ама... Знам, аз съм всичко виждам, Я да си променим цвета. То не мисля да си променя цвета на черничко. Трябва малко да... За тебе са нощ ли, защото за мен е. Мале. Имам ли... направих ли си демидж? Не. Значи заспивай. Аз си купувам нова кола. И ще и махна бурканите, защото така повече не кефи. Си мана бурканите ми. За какво ти е буркан, бе? Вътре си служих един буркан с лютеничка. Знаеш колко буркани има в мазето? Сложих си един буркан с лютеничка, за всеки случай да видим. Ко бе? Тук има дилър на... Ого, тук има дилър на Ивеко ли, бе? Ех, май... Правиш, бе? Бе, ти пиян ли, шофьор ли си? Аз тук нещо обикалвам, откривам дилър и някакви такива ги нещо забравя как да караш ли? Айде ходим да си купим гараж. Също с кой го казва, този където се разби. Нали? Където си обърна колата. Правя дрифтове тук, това ми. Давай. Охо! На мен нещо стана, камиона, колата се удари. Прототип кага като изоглавен, като го гледам. Паркирах къщата си спокойно. Леко. Мале как мина до мен. Аз съм как? Мале изкара ми колото, брат. Как грешен път, бе? Карам по средата. Така че винаги я карам добре. Купуваме си гараж и предлагам да бележа за Братислава. Ако още малко бележиме, нали, ако още малко си купуваме още гаражи, аз май няма да имам пари. Аз не знам за тебе, ама... Защо колко пари имаш ти? 270, бе. Хиляди. Аз знаеш колко имам? Милиони нещо. Ти имаш доста. Знам. Ама аз не играя много играта, нормално да няма колко тебе. Аз това играя. Специално този профил как съм го развил. Просто не знаеш, че на други ми профил имам доста повече. 33 левел мисля, че. Не съм сигурен. Какво правиш, бе? Айде да бележа за Братислава, чакай. Сега, отиваме, вижте. Предлагам... Набих си едно демидж. Айде. Кобе. Предлагам да ходим до Братислава.
И после да обикаляме границата до Грас, някакъв град, където ще е иска много да дълъг. обикаляме целия свят. Да, бе, станах. Искаш? Сега ще Искаш ли покажа един завой, на който точно миналата година, Напълно те разбрах. Аре, давай. зимата, играех аз Не ми трябва да и ми кажеш, Бошек само 991. Аре, нали отивахме към Братислава? Да, ела, Чай да не си забия малко... тръгвай по мене. Че малко си менкаме броните с пенка. И слушай сега. И сега ще покажа и аз закъсах с... Това не може... Абе, Я- тази кола... Къде си, 4%. 5%. Тръгвай, И слушай сега, и с Бошек 9 казваме. Обаче той беше някъде на друг град и аз на този завой като хилих. Идва един към нас. И влязох с един ман в това, в дерето. После не можех да изляза. 19%. 19%. И слушай какво става. 20%. Бошек 991 извика някакъв негов приятел, защото и той се Така, кога не може да скачи един бордюр, не съм пасикал. Аз просто така да... Майко! Да минам от тази колата, само Къс се ли забил ти? бордюра. Ще може да го Мале, ти си много лово, как ще ме отнесе задницата? Трябваше да я правя да я Аз лепа. имам 21%, добър старт и ако ми се изгаси двигателя, просто се забивам на нещо. Я готово. Какво правиш? Не знам, мисля да ти изпреварвам, ама като те гледам как си се засилил. Давай, Искаш куки! да те тапа? Хао ти тапли, бе? Вегно ли? Я! По-леко. Я! Беги! Мале, намали. 12 щети! 100%. И все още си кара. И все още си кара. Абе, какво стана? Аз потънах в пътя или излезнах от пътя? Аз малко нали се ударих и съм на 100%. Давай газ, айде! Дай газ! Чак на 100% съм, ти пиян ли си? Как? Тиха! Не си... Ще завиеш то завой. Майко, аз само на четвърта... Охо! Вегно ли, бе? Какво става тука? Да, Не мога да се завия слушай така. аз тръгвам да... Пробвам да завивам, а вместо това цъкам копчето за мигача и изключвам мигача. И викам, Да, ще пуснеш мигача, като трябва да дрифтиш ти. Но това клипче се кашоня, пускаш мигача. Аз по принцип не гледам много GPS, а си карам къде искам. Майко, защо лагваш така, бе? Малче. Карам като пиян. Това викам... 100% съм. Аз съм на 100% и все още си карам, брат. Аз съм на не знам колко процента. Майко! Колчета па! Пияш! Гъвто, бе! Гъвто! Тука май имало... Тука между другото май имало завой. Доколкото разбрах. Пази се, че от нека да идват някакви тираджи тука. Мале, да се кръстим. Изгаснах. Не мога, не ми дава. Изгаснах напълно. Стиги! Айде телепортвай и сега ще дойда. О, ти ли сме? Аз се бегам с Волво. И аз се бегам тука с тия. Не мога, брат. Закъснах напълно, не мога. Давай, На 100% съм, брат. На 100% съм, не мога да карам. Телепортвай се. Това е портна, бе, брат. На 100% съм. Телепортни се. Къде? В Братислава би трябвало. Окей, сега идвам. Не бе, в Братислава, бе, идиот. Къде? Братислава мисля, че трябва да те телепорт. Брадис, окей, там се телепорт на Брадислава. Няма ли бъде по-лесно да... Не, сега ще кажа. И нека видя къде се озовах. Озовах се май в Брадислав, не съм сигурен. Еми, къде съм се поправил, там съм се оправил. Май няма бъде на 100%. И аз пътувам натам, тебе май не те виждам. Я виж на цяла, мен имаш ли? Ако ще стане, ако нямам пари са? 34, май. 97%. Закинахме го! Аз къде съм сега?
Не съм Брадислав. Сега правим, ако не съм Брадислав? Дап. Уиен. Йен. Фиен, ама не мога ви произнеса името. Моля ви, променете си на града името. Чакай, искате да го произнеса правилно. W-E-N. W-E-N. Да знаете хора, в описанието... W-E-N. В описанието ще има линк с каналът на Прототип 97. Може да се абонирате с него. Чак сега се оправя аз. Аз искам, такова не му изкачи нищо. Който няма и 1 сантиметър. Ама Тони, ага си постаряваме сред хората леваце. Ние тук караме като някакви... Първо ти къде си? Защото аз съм... Сега ще ходя до Бради... Брадислава! Брадислава! Ти имам брада. Аз какво цък не го? Ти къде си? Не бе. Остава... Първото намалява. Бъста се опенка. Да си смениме броните. 10%. Първото май ще трябва да си плати 5, още на мен, аз си $55. Мале, какво стана, бе? Какво стана, бе? Човек, да ти кажа, какво стана? Борисе? Борисе? Какво? Борисе? Какво бе, къде си? Нека сега ти кажа, значи, първо имаш секър за земетресение. Колата ми подскочи, ударих се у мантинелата, на 27% съм. Добре бе, ще тръгваш ли или не бе, Шерво? И виждам, че си с предимство, не е нужно. Ох, аз не мога да се оправя, брат. Помощ? Човек, аз се опитвам да карам и изведнъж винаги ще има една пречка. На мен същата пречка, знаеш ли каква ми е? Че е нощ, аз на едно гадно. Много ми е гадно пречка. Това ми е... Че нищо не се чува, нощта, защото е... Чуй, обичам в Евротрък нощта само защото е прекрасна. Не е за каране. За карането мразя нощта. Защото не мога карам тогава. Тогава съм като пиян шофьор. Не на наркотици. Ти сега къде си? И в Братислава обаче, честно казано, не мога да се оправя. Ами аз как ти обясня, брат, аз малко нали така да карам, ама като има земетресение в колата ми, има най-ниското качване на тази кола, става да мога да я карам. Това има по-ниско качване от... А добре, аз защо не ми дава да се оправя? Аз бутнах една табелка, не им трябва да табелка. Добре, бе, мамка, защо не ми дава? Какво става? Не ми дава да се оправя. В кой смисъл? Да, излезни от това, където трябва да такош, нали, самото квадратче и влезни отново в него. Да, успех. Тук как гледаме дрифтил, защото имаше едни следи оставени към това. Някой е дрифтил сериозно. Запалих колата на 97%. На 97% аз бях на 100%, брат. И се ударих и 2 пъти и нищо. И все още си казваш. После се започна се пробва. Тони, само го питам. Кой го измисли колата да дига въздух? Колата да дига въздух? Да. Колата дига въздух като камион. Да. Кой го измисли? Също, който направи колата. Сега идвам в Братислав. Само че малко отивам в брадата са. Само че малко ми е трудничко, защото ако се забия един път. Мале, какво става тука, бе? Земетресение! Отново. Още едно ли земетресение, бе? То не ми стигна едно. Ако видиш някакъв полудел, къде се забива, всека мантинела, да знаеш, че съм аз. О, просто ти виждам те. Идваш на тава... О, малко... Пала на 97%. Палиш? Да. Съм сигурен. Газ камиона и пали. Я то... Що ме подмира така? Що ме подмира така? Тони, не дей така, моля ти се, мати. Ко ми свиркаш, бе? Мъртвостта ми свирка. Ама... Хората явно са разумни.
Че трябва да се телепорта и да си дам още пари. На мен сега ще ми стане 20 000 на вас. Може и под 20 000. Аз стоя да си купувам гаража. 20 000. Да, точно 20 000. Ако можех да тръгни. Ти къде си, бе? Тук съм, защо? Мале, то как излез днеска с камиона ме изкаракало. Аз се отказвам, брат! Него е ли ще ме трес? Ходим за този град по това. Ела купиме гаража и... Ето ме тук на 10%. Пората не ме втаски, пората не ме... Ти защо се прасва в мене? Ще ми обясниш ли това? Това се праснах. И станах на 1% заради тебе. 1%? Аз съм 10, то пък ми говори. Брат, аз бележа... Опа, чакай сега. Пората, не бе. Да знаеш, аз бележа на картата този град Грас и предлагам това да е края на епизода и следващия епизод да продължим. Съгласен? Ще видим. Само тук искам да направя този завой, защото ако не го направя... 207 км! Аз тук се движа с 10 км, това ми. Не, стави с този въздух. Кой ти измислил шибаната кола? Сигурно си мисля, че съм пиян. Еми, вярно е. Тони, ти къде си? Дилър на Мерцедес. Алелуя. Искам и аз да го фана. Да го фана. Окей, както и да е. Ще хвана дилъра на Мерцедес. Там виждам това те. няма да мога тръгна. По-добре. Искаш да те тегла ли? Какво? Знаеш кое ще е най-якото, ако измислят нещо в Евротрък? Май ще бъде края на епизода, защото не мога тръгна тук. Не, давай, айде, кой се оправи? Ау. Добре, идвам. Ти къде си? Ето те. Здрасти, мога тръгна. Аз купиме по един Мерцедес. Чай на то да му пая място, защото... Аз купиме по един Мерцедес, искаш ли? Добре си, аз стоя на едно място, искам само видя нещо. Не бе, няма тресна. Иначе сега да правя. Аз купим по един Мерцедес и да ходим до този град. Не мога да си купа, бе, брат, имам 20 000. Стегна ли, бате? Аз после ще пофармя малко пари, така че спокойно. Ще кажа отварно, че не мога да се ударим, бе. Ще кажа, какво правиш, бе, ти поудя ли? Айде да ходим натам към този град. Само 200 и нещо километра са и... Че колата не мога ми запали почти, давай. Ти ходим към кой град? Към кой град? Аз ще вода, айде, давай. Аз ще вода, значи мъртъв съм. Сега ще направя още 100%. Ама не, деле! Искам да пазиме това камера. Опа, аз тук спускам да ме глобяват. И то ако ме удари, няма си го запаза дълго. Опа, сам се знаеш. Следвай мигачите. Следвай мигачите, Да знаеш как е по-важно, като видиш мапа за вои, стигай, моля ти се. Намалей. Нема се връщаме 10 пъти до това. Тук ако знаеш нещо, някакви правиха конвои и аз тук като почаках и минаваме тук през снега, ние закъсах 10 пъти. Обърках думата. Това малко къщица, обаче внимай, че тук някакви идиоти са настигали. Коста... Какво задръстване тук има? Помниш когато казахме и имаше едно задръстване от 100 и нещо човека? Да. Мале, на теб ти лагиш и на... Фък, какво стана, бе? Къде са, бе? На кой свят са? Тони, какво направи? На 47% съм, ама не знам какво стана. Карах си, изведнъж се кажа за метресени стана. Идваш, Майко, аз съм спрял, Тони идва с 200! Чек само ти кажа нещо, ако
Ако аз снимах, само така, ако аз снимах, ще виж какво стана. Просто си карам и защо земетресение става. Опа, тук не видях на мапа за Войл. Добре, че в Шкодата има това, има GPS. Ти забеляза ли, че... Ей са, пронто е мъртв, аре да вижда да ти имам нов родинг. Къде отидеш? Нов родинг. С то кошник на офродинг ще ми ходи. Да качат BMW шестица, да стигам да ходим, айде идваш ли? Малко са му обърнат. Честно ли? Малко. Бати простия си. Бати простака. То никога аз не го знаех. Спокойно. Аз казах, че не карам добре през дъжда, ама ти не ми вярваш. Спря съм на вагиките, чакам където и да си. Еми. О, глеждаме моите яка Шкодичка. Добре, не разбирам в реалния Аз ако имам парите поправа. Чак сега, в реалния живот мигачите не светят ли оранжево, тук светят някакво жълтеникаво. Ето ти си дълтонист. Разбрахме го. Ама не! Тук светят някакво жълто. Вече имам само 2000. Айде. Един път се разбира, вече съм мъртъв. Айде. Още не съм тръгнал, вече имам 1%. Не бе. Идвай на там, където тръгнахме. Чай, че карам като пиян шофьор. Не карай така, не, дай старателно. Не мога, брат. Защото я ще хем малко ми цепи така. И аз сега ще карам като пиян. Знаеш колко е яко да си пуснеш? Знаеш колко е яко да си пропуснеш, ама чакай, слушай, пускаш аварийките и спираш без други светлини. Натискаш тройката като камера и даваш назад на скорост и гледай какво се оформи някаква форма около колата. Много е. Само ми въпрос. Значи, ти са къде си? Ако тръгвам към грешния път, мина този път тръгваме. Не, на правилния. Запомна този завой, значи правилния съм. Настой на едно място. Ти си на аварийки, нали? Не. Не. Аз съм про! Ударях се един знак, не 1%, нали, леко се ударях в знака, докоснах го и ми давам между другите. А пък завивах, значи аз съм Кенблок. То кара в гражданство по... не, забрах, че е двойно плътно. Аз викам, ние сме на магистрала, бе, ко правиш? Добре, малко трябва да намаля, защото скоро няма бъда Кенблок, а ще карам само в населещето. Идвай, чакам те. Ти също знаеш къде съм са? Аз съм на ния коли, където беше справи каша, Тони идва с тук 200. Там бях. Накъде? Кое? Ето го пронтото. Я пронтото движи с 300 км в час. Къде съм, бе? На 500 метра от мене. Къде си ти, бе? На 400. Пали! Бата, движи, пали! И сега гледам Тони на завоя газ. Първа гъчка, втора гъчка, трета... Тони взима завоя! Добре, май не я преобръща. Такова много обича се преобръща. Какво да прави? Нищо. Брах този път там в Родник, не стана добре. Я се пита да ме обърнеш. Плиз. Да, ще потроша колата, бе! Аре да е помощ. Как че тия ще ме сгазат? Аз съм някаква дребничка мухичка и тия ще ме сгазат. Помощ! Остава, аз бутам колчета на рета, бе. Бата, не мога ти помогна, бе. Как аз там, ако влезна, ще закина? Къде отиваш, бе? Айде. Айде. Слите гъснах. Не мога видя нищо са. Как бе светът ти? Ау, очите ми.
бързо обърни ме да бъде това края на епизод, защото трябва да ставам. Бъсни ме! Бъсни ме! Понякога се телепортваме, освен. Не може да ме блъснеш. Ай, вием с телепортаме и ще пътуваме за този град. Добре, аре, телепортирам се и... Ти наистина ли ще ставаш? Какво? Ти наистина ли ще ставаш? Да ме трябва да ставам, аре. Нищо, значи сега ще паркираме на хубаво място и хората ще чакат да дойдеш пак, защото ти си... Ти май си глух, казах, че ще става. Така че по-добре да свършим епизод. Но както и да е. Добре съм. Аре, ела при мен, където съм. Ето те, ау, мале. Да знаеш, че ще продължим епизода до вечера. За да... Ела тук при векото, тук ще паркираме. Ей, бе. Ела тук се паркирай до мене и... Кога... Да, я ти какво паркираш като... Аз знам как да паркирам само, знаеш. Аз съм квалифициран шофьор. И... Да кажем на хората едно чао. Ако клипът им е харесал, да натиснат лайк. Ако има някакви пропуски, да пишат в коментарите. И ако искат да ни следят епизодите, да се абонират за каналите. Нали? Аз съм му направил интрото. Ако питате кой му е направил интрото. Да, прототип е велик. Моята гордост. Той не ми дава повече от 20 минути, така че моля ви, не казвайте, че е лошо. Аз го направих едва за 20 минути. Стар, така беше, ама аз исках. Спешно. И той го искаше бързо, защото вика, айде, то ни иначе ще му задам задача да направя едно за 2 дена. Надявам се да е хубаво. Чай си щупих задните порове. Какво казваше? Каква е задачата? Какво? Това е задачата. Да ми направиш интро за 2 дена. Да видим какво ще е мега интрото. О, мале. Мога да е събота и неделя. Тя дни не. Да, става. Тя дни съм си добре. И така, приятели, надявам се да ви е харесало. Тони тук ще прави донати. Ча да не се заби още некъде. Ако клипчето ви е харесало, пак повтарям, натиснете лайк. Ударих се. И това беше всичко от нас с прототип. Ще продължим епизода малко по-късно. Това е малко полудял. Яла е лютеничка. Мина през това! Не! Добре, само си. Мина през това. При моята камера мина през оградата. Спокойно. Добре съм. Добре, зрители. Айде. Какво беше това, бе? Нищо, режа си волана тука. Аре, чао. Чао.